Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Builder Simulator. Преди няколко седмици играхме наистина подобна игра, но мога да ви гарантирам, че тази е в пъти по-добра. Разбира се, след като изгледате видеото, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Също така искам да ви напомня, че следващата планета на Кубети Вселената вече е тук, а именно планетата на забавленията. А за да отключите всички глави, обаче от нея ще са ви нужни кубети, като малката опаковка отключва една глава, а голямата по две. Когато въведете кодове, освен че отключвате следващата глава, вие се записвате и за ежеседмичната томбола на Кубети, от която може да спечелите ваучери на 150 или 100 лева за Кубети Бъндъл Мърча. Линк към сайта им ще откриете долу в описанието. Пожелавам ви приятно четене и успех на всички. И последно нещо преди да започнем е, че днес в 19.00, може би дори и по-рано, ще съм наживо в Трово, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay с Цар Лоренцо, разбира се. И за хората, които не са гледали предните дни, вече имаме цели две къщи на Grove Street. Така че лека по лека започваме да го превземаме. Ако искате да разберете какво се случва с него, елате на стрима. А сега да започваме. Първото нещо, което имаме като договор, е да направим нещо като хале, което е с размер от 7 квадрата. Намира се в планината и става дума за почистваща компания, която има нужда от място, където да си остави оборудването. Така че да се захващаме за работа. А стъга, батко, що ме кара са този бетон да бъркам аз? Хасан много не иска да бърка бетон. Така, първо трябва да инсталираме някакви форми. Но откъде да ги намеря, бе? Абе, провери се в телефона, бе. Добре бе, стига. Чай да видим какво имаме. Аха, ето ги. Добре, купуваме. Колко да купим? Май ще ни трябват малко повече. Нека пробваме. Това първо трябва да го изкопаем. Цимент, стига слага цимент. Трябва ни вода. Мога ли да си взема от езерото? Или там каквото е? Нещо кофи тук има ли? Ала бала? Май не. Тази игра определено е доста по-реална и по-трудна от предната. Абе, ние сме имали инструменти ли, бе? Добре. Сега, нека го изкопаем това. Мога по бързата процедура. Мале, колко по-брутално е от другата игра. Аз ви казвам, в Roleplay имах строителна фирма. Тук сега се занимавам с строителство. Накрая ще стана майстор на гипс картони. Така, ето сега ми показва, че трябва да купя тези неща. Мале. Ама ми трябват наистина много. Добре. Няма ли как да купя по-наедро? Аха, ето така. Е, нищо да е. Нека видим тези... колко ще стигнат. Ето така. Сега ще купя, да речем, още 30 броя. И ги редим по този начин. Добре, предполагам още 40 ще ми трябват. Я да видим дали съм пресметнал правилно. Останаха ми 7. Да, абсолютно правилно съм пресметнал. Нищо не ми пречи да ги продам. След което трябва да купим арматура, която трябва да бъде нещо от сорта на 70 броя, предполагам. Звуците са много реални. Знаете ли какво обаче мисля, че трябва да махна? Музиката. Ето така. Да се чува всичко. О, да. Много по-добре е според мен. И 24 ми останаха. Тук не го прецених толкова добре, ми се струва. Нищо да е. Трябва ми вода и пясък. Добре. Мисля, че с тази лопата ще стане. Пясък. Оу. Мисля, че тук количката ще ми е от полза определено. Доста повече ще мога да събера и по-бързо. Абе, чак пак. Повече спорно е. И като сметнем, че трябва да пренасям обратно. Добре, горе-долу същото. Тук поне ми е на близко разстояние. Айде, ако беше на по-далечно,
Щеше със сигурност да ми трябва още една лопата. Идеално догоре. Сега трябва да вземем вода. Вадим кофата и айде да налеем. На тук не ми дава, окей. Айде де! А! Аз от разстояние мога. Бре, магиосник! Мали! Тя е една кофа много малко, бе. Добре, физиките на водата определено не са най-реалистичните. Но все пак това е просто един обикновен симулатор. Водата ми е като желирана. Обикновен, но доста по-добър от другите според мен. Не знам вие какво мислите по въпроса. А дали ще стигна? Не, още една кофа. Имам 190 000 долара. Окей. Нека видим колко пари ще ни трябват за това тук само. Готово. Сега, нека го включим. Как да го включим това чудо? Аха. Пъркаме бетона. Пиши си на колко процента е готово. Идеално. 100. Гасим. Предполагам, не. Това е кофа с вода. С лопатата. Не. Ами как? Чакайте малко. Оставям го. Нека го изсипем. О! И не, ще преле! Ще оставим малко вътре. Вземаме го това. И от тук сега с лопатата. Ага, с лопатата, ама друг път. Няма да шпакловаме. Оу, твърде много взех. Грешен миг съм направил. Защо грешен? Като това ми даде. Много странно защо ми дава грешен микс. Пиши ми, че е пълно с такова. А, ето бе! Сега стана! Моля! Какво не е било наред? Леле, това дали ще ми стигне? Не! Не! Вижте за колко не ми стигна! Отивам да плача. Аз затова ли се занимавах толкова много? Направо нямам думи. Е, то звук са го направили, все едно някой си пуска туалетната. И сега разбрах как това може да стане по по-бърза процедура. Гледайте само. Спираме тази машина. Ето така. Натискаме на количката. Паркира се. И директно го обръщам. Добре. А, така. Нали, още малко. Не мога повече. Направих толкова много за... Е, добре бе, защо сега пак ми го дава, че е грешно? Абе... Тая игра нещо се ебава с мене. Ми се струва. Добре, сега работи! Каква е разликата? The cleaning company is very pleased with the results of your work. The foundations are really neat and solid. Super. Right now, they're preparing our sweet fat paycheck. Those will be the first money earned together, buddy. А, само това ли? We're like a superhero team. Аз мислих, че цяла основа ще трябва да правя. Супер. Невероятно. Това нещо ми отне толкова време. Сега продължаваме напред. А вие не забравяйте, че нашата строителна компания е най-добрата. Така, тук имаме 16 квадратни метра. Трябва да инсталираме врати и прозорци. Здравей! Джон. Their contract expired before all the work had been done, and they moved on to the next job, leaving the client's house incomplete. What a bummer, right? Добре. Our part. This human John asked us if we could finish the construction. Да, да. Разбира се. Of course, I said yes. Quickly. There's no time to waste, buddy. To the build mobile. Добре, да видим прозорци. Ето имаме врати, имаме и прозорци.
Това трябва да бъде много лесна работа, предполагам. Трябва първо да го паснем. Какъв цвят? Ами в момента тези са модерни, така че такъв прозорец слагаме. Брей! Колко добре влезе. Чакай малко са. Имаме врата. Ох, малко, малко мая изкривих ми се струва. Така, поставям. Много черна. Имам още една врата. Направо да я сложим и нея. Штрак, пак черна. И трябва да я монтирам. Ето така. Бръм. Бръм. Мале колко съм добър. Това сега какво да го направя? Това нямам идея какво трябва да го направя. С ръка. Предполагам трябва да поставим рамката или какво. О, да. Добре. Не знам защо е с различен цвят, но вратата е топ. Трябва и на прозорците по същия начин обаче тези да ги затегнем. Така че давайте. Гледайте само колко съм бърз. Тук имаме също с ръката някакви неща да поставим. Играта наистина е приятна според мен. Нивелираме. И това също трябва да бъде нивелирано обаче. Така, нека дойдем отсам. Ето... Така. Брей. Стана много добре. Тук не поставях ли една врата? Не, те са били три. Окей. Така, да поставим и тези неща. Панти, глупости. И вратата е готова. Затварям. Доста добре, бих казал аз. Сега имаме още три прозореца. Бум. Това с... Той чуден, много satisfying. Първоначално си мисля да минем всички мисии и след това да играем на свободна практика, като в House Flipper. Може да напишете долу в коментарите какво мислите за идеята ми. Защото ако тръгна директно на свободна практика, няма да знам абсолютно нищо и ще се чудя по 1000 часа какво трябва да се направи. Така, имам още два прозореца. Този е наистина много голям. Така. Завинтваме. Айде сега с ръката. Единственото досадно е, че прозорците не се отварят. И това отвън не мога да го нивелирам отвътре. И трябва да излизам за всяко едно такова нещо. Опа, готово. Иначе определено е доста по-добре направено от онази другата игра със строенето. Направо нямат нищо общо. 1000 пъти по-реално е. Опа, и сега пак трябва да излизам отвън. Ей, гаден прозорец. Това ще бъде единственото нещо, което ще мразя в тази игра. Прозорците. Така. И ни остана последна врата. Айде да се захващаме и с нея. Опаля. Често да ви кажа, страх ме е да видя каква ще бъде следващата задача. Готови сме с това. Е, разбира се. Така, без отстъпка. Браво, втория ачивмент. Продължаваме напред. Мале, трябва да довършим някаква къща, която е отново в гората. 16 квадрата, врати, прозорци, стени и покрив. Това ще бъде болезнено. Hey, тук ще има бая да си поработим. Така, колега. Някой от техните се разболял. Да, разбирам.
And fame, of course. We just need to erect partition walls, insert windows, doors and roof. Тази е абсолютно същата къща. Толкова ги е мързяло да направят някакъв друг вид постройка и са направили същата къща. Окей. А имаме 1, 2, 3, 4 прозореца и 3 врати. 4 прозореца и 3 врати. Айде не. Така. Пак черно. Че тука бялото в гората много ще се цапа. Опаля, нека ги наслагам всичките. После само да мина да ги оправя. По същия начин и с прозорците. Абе, прозорците може би са повече от 4. А не, толкова са. Викам да не съм изтървал някой. Този път доста по-бързо ще ги оправя, защото знам какво върша. Къде ще му е кухнята, къде ще му е спалнята. То от всякъде е входна врата. Мисля, че тези входни врати са излишни. Другите. Да речем аз как си го представям. Нека сложа и този прозорец и ще ви кажа. Една от тези тук врати да бъде входна. Така, да речем ето тази тук. Имаме си коридорче, ето така. Тук е хубав прозорец. Едно диванче. Телевизор. Отдолу шкаф. Тук се прави една преграда. Тук се слага кухнята. Този прозорец може да бъде на половината, а не додолу. За да може кухнята да продължи и натам. И тук се прави още една стена и се прави спалня. Или, малко ще бъде кофти, че трябва да се мине през кухнята към спалнята, ама... Не виждам по-удачно решение. Иначе пък ще трябва до хола или до кухнята да се минава през спалнята, което е по-кофти. Но нали, това си е лично мое мнение как може да се направи, че от толкова входни врати няма нужда. Интересно ми е сега какво трябва да правя на покрива. Добре, готов съм с това. Добре, сега как да си отворя вратата? Това не ми позволява. Аха, добре, оправихме го. Опаля. Трябва да поставя нещо друго. Това си е за тук, окей. А това какво общо има с покрива? Нещо не разбирам. Аха, тук ще има стена. Добре. Трябват ми още два такива профила. Готово. А, тук сега ще правим първо стените. Чакайте, чакайте, окей. Предполагам на картон ще бъде, да. Поставяме го. Вече схванах какво правим. Ето така. Врата дали ще има, не знам. Предстои да видим. Или по-скоро това ще бъдат съвсем отделни стаи. Реално да бъде като три къщички. Едностайни. Който си е направил затвор според мене. Пък не знам какво мислите вие по въпроса. Аз хубаво са тия ги купих, обаче тук нещо друго трябва. А за тук... изолация. Добре. Три парчета изолация. И предполагам отново картон. Да, окей. Бре! Абе, много съм добър, бе! Така. Най-де готово. Сега имаме друга стена тук. Така, единственият минус може би на тази игра е, че по малко странен начин ми казва какво трябва да купя. Сега, защо ми е това чудо? Найлон ли е? Какво е той? Не мога да разбера. Защо трябва да го слагам тук? Камай, тук ли ще ми трябва, нали? Всъщност, чакайте малко. Да, ама разбира се. Това са, ако не е бетон, си отрежа главата.
Пускаме и... Дано идеята ми сработи. Че иначе нямам други идеи наистина. Опа, хванаме алергията от толкова много природа. Паркираме това тук. Изсипваме. Ох бе! И направо прекалява. Така. Вкарахме количката. Вадиме това и... Да. Разбира се. Ще трябва да редим тухли отгоре. Там гипс картон, тук тухли. Ето такива. А така... Ще ми трябва малко повече. Че все пак цяла стена трябва да вдигна. Окей, хванахме муцаката. Охо, аз колко много пъти мога да поставя с едно. Сега стана наистина доста по-приятно. А не като преди половин час да се чудя какво трябва да правя. Мога и да задържа. Става още по-бързо, само на това тук не мога да задържам. Гледайте са. Ами имам само 4. Така ще ми трябва поне още... поне 20. Най-вероятно ще останат малко, но... редим тези. Моля се кача върху... Аха, да. Опа да. И последен път предполагам. Има някакъв мини-гейм. А! Уу! Това е много яко. Още веднъж ще трябва. Аха. Минигейм. Мадага. 4. Още 2. Този път с точност ще купя. Готово. Трябва ни блупринт. За покрива. Имам го този блупринт. Така. Скеле. Как мога да го завъртя? Нямам никаква представа, но ще го поставя ето тук. Влизам. Качваме се отгоре. Блупринт. Цак. Поставям. И готово. Сега ще ми трябват много дъски. Мали... Абе, много пари ще отират за тоя покрив ми се струва. Чайте да наредя тези първо долу. Че иначе другите ме блъскат. Ле-ле! По 1000? Ама аз имам 200 000, аз си помислих, че имам 20 000. Добре, добре. Ще ми стигнат парите. Ах ти. Когато покрива ти е най-скъпото нещо. Не мога и да клякна, това също малко ми пречи и ме дразни. Или пък ако има бутон, не го знам. А, мога да скача. Мога да скача отгоре. Ето така. Като един истински професионален майстор. И като костенурка нинджа. Опаля. Трябва да купим още поне 30 според мен. Я да видим сега дали преценката ми е била правилна. Опаля. Може би наистина много правилна преценка. 10. Опаля. Остана ми само едно. Ха-ха. Окей. Това едно е било за тук. Не трябваше да го продавам. Била е перфектна преценка, значи. Аха. Изтървал съм и още 2 там. Еми, доста добре бих казал. Айде, готово. Тук купуваме много, че... А! Те се редят по цял ред, окей.
че ако трябваше една по една да ги слагам, щеше да си бере лайката. Нямаше ли по-хубав цвят? Това вече е изтъркано. Толкова е сатисфайнг обаче, ама ако трябва на живо да го правиш и да ги редиш една по една, със сигурност няма да бъде. Бая време ще отнеме. Маля, аз колко много купих. Май ще ми останат сега. Нищо, де голяма работа. 32. 27, абе. Всъщност, даже може и да не ми стигнат. Чакайте, тук някъде съм изтървал. Тук. Къде другаде? Цак, готови ли сме? Не. Ето тук. Тук. Леле, тези малки ъгълчета. И къде другаде? А! Е, това е гадно, че сега не ми подсказва къде съм изтървал. То сега, ако има някое друго такова по-бъгнато. А, ето го. Справихме се и с това ниво, макар и да беше по-трудно. Еми хора, надявам се епизода да ви е харесал и като цяло играта, ако искате още на нея, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!